Слушайте какво ще ви кажа. Вие вапъкчета са опулили. Аз ще ви размажа. На прима виста, той което аз ви казвам. Ей сега, не се отказвам от приказката моя. Думите, тъй вярни. За вас разхайдени хлапета. Договерни и продажни. Става ли на песен? Не. Става ли на раб? Ако той вашето е раб. Нищо не можете. Правите измишльотини. Дракате се с възрастни и бабки като мен. Няма да ви